Това е любов на палеща с късам. И са не да не види. Синко, какво правиш тук? Но ще прибрат от училище. Аз да оправим педарат. Сега ще свършим малко така твоята миличка. Смело, докарай мяркията. Абе, Коро, ти ще слушаш, защо да, Георги? Смело, нормално ли, че те не си годиш много едно дома, гледай как пада секс. Георги, докарай ми сока. Ко стана бе, баща ми? Къде е сока? Дай ми 10 лева, ще го докарам. Вземи си го сам, сака! Смело, докарай сока. О-хо-хо-хо. Смело, айде пак да правим секс, ма. Не. Абе, Коре, сте наистина ги за... Писи ракета. Смело, айде да направим един последен сикиш, ма. Утре заминавам в командировка. Абе, Коре, не се сърдя, ма, що ти е толкова много? Смело, ти нали вчера го изяде?